ще завърша моята чиния с тези красоти. Това са цветя, така наречените настършен flowers, настършен цветя или цветя, които могат да се ядат. Това е микрофенел или микрорезене. Ето сега и рубините. Поставим си ги, тези рубини. Абе, нара е една от най-чудесните, красиви, супер храни. За завършване ще си поставя малко красиви цветя. Има ти едно чудесно, прекрасно, супер здравословно ястие.